Здравейте отново, драги дами и господа. Днес съм дошъл на едно специално място. Най-голямата била в София, поне според това, което Google ми каза. Тук, в The Mall. И ще направим поредният епизод на бюджетно. Така че ще видим колко си напълниме хладилника в била за 100 лева за сега. Съм най-доволен от метро. Качели пазара, дет направих там, ми хареса най-много. За моя жалост, била е миниатюрен магазин. Хората в магазина са на гъсто, служителите са на гъсто и някога правят забележки. Даже и количките тук са направени за хора 1,60 м. Аз не съм 1,60 м, към 1,80-1,85 м бия. Така че дамите могат да харесат това видео. Така че така и така подхванахме темата с това видео. Освен че ще дам стойност на повечето от вас, които искат да пазаруват бюджетно, високопротеиново и вкусно, ще дам стойност и на по-ниските сред вас. Защото, няма да ви лъжа, ако сте ниски, сигурно не сте най-успешните с момичетата. Така че ще ви покажа как да компенсирате с храна, в случая от била. Един хубав пазар винаги започва с зеленчуци. Хвърлям бацили, защото съм болен. Винаги трябва да имате зеленчуци в хладилника, не просто защото са полезни за отслабване и са полезни като цяло, ами защото искат и салата, и десерт, и основно. Така че нека почнем с салатката. Средата на март сме вече, мога да си направим една хубава салатка. Взимаме репички. Репичките са много ниски на калории. Мисля, че са около 20 калории на 100. Аз взех най-големите репички, примерно тия са много по-малки. Една връзка репички струва 90 стотинки. Аз ще взема две. Една за мен, една за дамата. Моята цел е да си направя домашна салатка. Като ти е от едно време, така че ще взема и две марули. Марулите, репичките, пресния лук, само че от него няма да взимам, просто защото не ми се занимава да го режа. Това са зеленчуци, където ви дават много антиоксиданти, много витамини, минерали. Това са зеленчуци на здравето буквално. А и по-важно от всичко, кромида, лука и още няколко такива подобни помагат сексуалната функция, правят го по-твърд. Ако не друго, било един от най-добрите магазини, където да си вземете хубави зеленчуци. Имаме хубави моркови. Морковите даже идват с коричката. И най-добре е да се взимат сезонни плодове и зеленчуци. Освен ако не са замразени, може да си вземете и зеле, в момента е на промоция. А ако ще ви идва някоя дама на гости, най-вероятно ще трябва да купите салата айсберг, въпреки че е 3 лева. Краставиците са 3 лева килото, пак доматите 3,50 и то в промоция. Нека отидем на плодовете. Жените обичат цветни неща. Те като видят нещо цветно, я, диаманти, злато, банкнота от 500 евро. И очите им веднага се фокусират в това нещо. Така че хубаво е да имате в хладилника неща, които бият на очи. Е, това е цветно. Примерно ягодките. Сващате идеята, жените обичат да имат цвят в живота им. И в хладилника на приятелите си. Така че аз ще взема нещо цветно. Е, това са ягодки. Пръскани с най-различни пестициди, но струват 2,50. На промоция са, така че взимам ги, цветнички са, като ги сложа в хладилника и привличат внимание. Ще си вземем също и някоя ябълчица. Ябълките са много бейсик, но винаги вършат работа, защото всички ги ядат. И тук взех една камара ябълки, които най-вероятно ще ми излезат по-евтино от ягодите. Отиваме към въглехидратите. Всеки магазин има определена подредба. Влезнете в една хранителна верига и първо са зеленчуците и плодовете, цветните неща. Да ви лъснат в очите. Нали, както казах, цветните неща лъскат не само в очите на жените, ами и на мъжете. Специфично в била, след зеленчуците и плодовете, почват зърнените закуски, увеса. За тези от вас, които все още са на бълк и не са станали много дебели през зимата, или пък просто в момента са прекалено слабички, много бих препоръчал някоя зърнена закуска. Сега, разбира се, тия са по 8,50 бройката. Учениците не могат да си ги позволят. Всеки има своя любима зърнена закуска. Мисля, че моята е зърнена закуска Lion. Опитвал съм я 2-3 пъти и бях много впечатлен, но в последствие нямах парички да си я купя. Даже и сега искам да я купя, ама струва почти 9 лева. Всички зърнени закуски са малко или много скам. Тук пише витамини, калции, желязо. Не разчитайте на тия неща. Това е брашно с захар. Но не са и много вредни. Захарта е към 20-25 грама на 100 грама. Което да, много е, ако сте диабетик, но ако сте нормален човек, нищо няма да ви стане. Стига да не изядете кутията. Всички зърнени закуски, включително мюслитата, са супер за бълк. Или ако искате да вкарате много калории, защото бълквате, или сте хардгейнери. Разбира се, за предпочитане да изберете такива с по-малко захар, защото има някой пък с прекалено много. Но да изключим тия захарните. Да идем към фитнес закуските. Е, гледайте, това също е най-голямия скам. Защо тук пише фитнес? Пак има почти същите захари, просто не мога да разбера защо пише фитнес на него. Не купувайте фитнес закуската, освен ако не я харесвате повече
от нормалния си несквик. Въпреки че аз харесвам фитнес закуската повече, няма да го лъжа. Пак за всеки случай ще проверя дали са сложили от протеина на пруф в нея, ама не са. Има 17 грама захар на 100. В случая зърна закуска няма да взема. Нямаме бюджета за това, не сте ми ползвали достатъчно кода в пруф. Иначе го ползвате достатъчно, от другия месец ще правим същата поредица, ама с по 200 лева. И сега с 200 лева бюджет, доста интересни неща ще мога да си купим. Е, примерно, тия странните млека, където не си заслужават хич. Даже от тях ще купа някоя, по момичетата много ги харесват. Ако отслабвате, е това е щанда с забранените храни. Круасани, пастички, кехчета. Чакайте, ти поснах да се възбуждам. По принцип такива неща не купувам. Няма да купя и днес, тъй като искам да дам добър пример на вас. Кифлички с лукум. Или да си взема с мармалат. Си взема тия с лукум. За наша жалост била не е най-ефтиния магазин. Също не мога да взимам продукти, които имат кратък срок на годност в момента, тъй като след няколко дни ще пътувам и храната ще ми се развали. Като източник на въглехидрат, хляб. Два хляба Вита. Любимия ми хляб, нека Вита се свържат с мене, толкова пъти им правя реклама. Сега в била една промоция. Всеки в къщи, освен ако разбира се не живеете в общежитие, в този случай се чувствам ви, съжалявам, но ако не ви е сполетяло това нещастие да бъдете студенти и да нямате почти никакъв шанс с момичетата, освен ако не сте играчи и накарате BMW 46 като Митко, вкъщи ще имате шкафове. Тези шкафове трябва да ги напълните с буркани, като един истински български дом. В случая аз ще ги напълня с грах. В шкафовете ви вкъщи трябва да има няколко типа консерви. Трушия, лютеница и кисели краставички. Но за момичетата е важно само да имате кисели краставички и лютеница може би. А вече ако сте баровци, може да имате паста сос, песто, което е много премиум съставка. Едно е да направиш на приятелката си спагети и друго да не ги направиш спагети с песто. Да направиш на приятелката си спагети без песто е като да купиш някакво пакетче нудели и да ядете нудели. Крещи некадърност. В този ред на мислите на нудели са на промоция. Така че си взема едни с пиле, а на нея ще взема с телешко. И винаги важно е да имате протеин у вас. Всяка фитнес мацка ползва протеин на прах. И протеина на прах, който може да я впечатли, тъй като за разлика от нас, те не купуват най-ефтиното, е протеинът на пруф. Ако искате да влезнете във форма в Proof Nutrition, ще намерите само качествени хранителни добавки. Такива, които работят с качествени. На суровина. Вкус, разтворимост, всичко е на ниво. Идеални са за нискокалорични, висококалорични рецепти. Ще ви придадат сладост в живота, ще ви заредат и ще ви помогнат да постигнете фитнес целите си. А с промокод 210 ще спестите 10% от всички добавки в сайта. Аз в последно време обаче съм малко болен. Както виждате, гласа ми е променен. В момента челото ми е потно. Пота се настудено, ама това е. Нямам право на болнични. 4 дена съм седял и съм лежал на леглото. Даже най-вероятно ще правя поредица. Спрях да тренирам за месец и стана това. Щото вече близо толкова ще стане. Аз съм болен от една камара време и не се оправям. Чумата е лошо нещо. Ще взема обаче някои подправки и неща за супа. Примерно, ако искате приятелката ви да ви направи супичка, трябва да вземете съставките. В Била има голям избор от готови хлебчета, готови закуски, круасанчета, мъфини, банички, най-различни неща, където не би трябвало да взимате, направени с гадни съставки. Е, освен хлебчетата, дето там си е стандартна процедура. Тях ги препоръчвам. Но закуските от тип баничарница не. По принцип във всяка Била има и топа витрина. Печено пиле, печено пиле, шкобуче, нали, такива неща. Наденички, печените пилета са окей. Сега всички неща, където се предлагат там, са бъкани с консерванти, за да могат да станат по-вкусни, но доста по-добре е да си вземете някое пилешко бутче от пекарната на Била и да си го завиете в лаваш, отколкото да си вземете бургер. Много по-добре. Та, както казах, аз се разболях и имам нужда да се подкрепя. Имам нужда от силна храна. Силна храна не е това. Силната храна е месото, сиренето, кашкавала, този тип неща. Така че отиваме към месото, защото за момента нужно ни е повече месо, повече зеленчуци, по възможност замразени плодове, тъй като е важно това нещо за момичетата. Както съм казвал и преди, едно момиче няма да вземе и да яде скир, просто така тя ще иска да го смеси с замразени плодове за жалост. Така, в тази Била, в която се намирам аз, има телешка кайма. Телешката кайма, 1 кило. 1 кило каймичка, телешкото, най-хубавото месо. И струва само 15 лева. Но в Била по принцип винаги има добър избор на месо. В коментарите са ми казвали, в Калфант има най-гадното месо, най-отвратителното месо и така нататък. Че ние попаднахме на джакпот. Много често в Била има месо намалено на 50%. Примерно това е до утре годно и за 650 грама обезкостени пилешки бутчета ще платят 4 лева. Струва си, така че ще ги взема. Но има страшно много изоставащи меса в Била. Тук пак е пилешки бутчета на 50%. Виждал съм често и филе.
риба. А ако не ви пука много много за момичето, с което излизате, мога да се напълните хладилника и с пилешки дропчета. 4 лева за 500 грама. В последно време ми дигнаха цените. И като цяло няма значение. Свински, пилешки, телешки дроп. Друба е един от най-полезните, ако не е най-полезният хранителен продукт. Нали, не трябва да се прекалява с него, но силно препоръчвам да го включите в диетата си. Както виждате, в био ми е сравнително по-трудно да избера какво да си купа. Хем искам да е нещо скапарско, ама хем искам и да е на промоция, защото все пак с тия 100 лева искам да си напълна хладилник. Сега, примерно, скира е 4 и нещо на кутийка. Еми, мене не ми се дават 4 и нещо на кутийка за скир. И това не е, защото нямам парите да ги дам, а просто защото не ям особено много скир. Той е хубав за всички фитнесджи. Млечен продукт е, пълноценен протеин. Но много повече предпочитам да дам 4 лева за 300 грама повече телешка кайма, отколкото 4 лева за скир, който не ми е особено вкусен. Винаги в био млечните продукти, освен ако не са в промоция, са една идея по-скъпи от навсякъде другаде. Така че няма този път да взимам огромно количество кисело мляко. Ще взема само двечки. Все пак идеята на този клип е да ви покажа колко мога да си напълна хладилника за 100 лева, а не какво мога да си позволя да купя. Иначе ако беше така, щех да ида в Порше София. Няма нито едно сирене, нито един кашкавал на промоция. Млечни продукти от тук няма да намерим. Ще наблегнем на месото. В момента на далавера са пилешките сърца. Да, знам, не изглеждат много апетитно, но имат дълъг срок на годност. Протеин са, нали, хладилника и да видят това, нудели и малко маруля. Не е най-доброто нещо, така че ще си взема една груха на пшеница. По принцип тя се готви за помен. Ако сте ходили на погребение, може би са ви давали чашки с пшеница вътре, даже са слагали и мед. Защото един мъж като го зареждат и той се поминава. Така че нека вземем и някой мед. Аз по принцип взимам ето този мед. Била струва 16 лева. Kaufland е малко по-евтин. Но много ми харесва, мисля, че е натурален. Само ще избера някой, дето не е толкова захаросан. Както виждате, много се затруднявам какво да си купя от била. По принцип, примерно, бих си взел черен шоколад, бих си взел нещо, с което да си подслада живота, така по-премиум продукт. Обаче тук в био просто няма. Или ако има шоколад, той ще е на линт и ще струва 5 лева бройката. Еми в Lidl същия шоколад на тяхна си марка струва 3 лева. Като зеленчуци на нормална цена единственото, което мога да намериме е зелен грах и зелен фасул. Аз много обичам зелен грах, така че взимам си 5 пакета. И по този начин вече си взехме зеленчуците за седмицата. От тук аз сирене така и не се решавам да взема. То е силна храна и от съществено значение да го имате в хладилника си. Ще взема обаче пармезан. Това парче е 12 лева и е 200 грама. Боли ме да го слагам в количката, особено като знам, че в Lidl е малко по-евтино. Но ако така и така ще плащам много за сирене, по-хубаво да си взема пармезан. 60 лева килото. А това са яйца на клевър. Единствените яйца, които бих взел от била. И да ви кажа, няма да останете разочаровани. 4,60 на кутия, аз ще си взема две бройки. Много от нас искат хладилника им да е богат. И да кажем, може да си вземат салата снежанка. В огромна част от салатите снежанка обаче имаме имитиращ продукт. Какво означава имитиращ продукт? Нали, това е снежанка. Какво и трябва на снежанка? Трябва и цедено мляко и краставици горе-долу. Тук нямаме цедено мляко. А как тогава са ни направили снежанка без мляко? Много просто. Имитиращия продукт е вода и нехидрогенирано палмово масло, като имаме и 17% сухо безмаслено мляко. Другото е сгъстители, нишестета и най-различни такива неща. Та половината салати снежанка са направени на този принцип. А това дори не е ефтино, струва 5,40. Нормалната снежанка е 6,40. Никога не купуйте такова нещо. Вредно е и за здравето. А ако приятелката ви е фитнес мацка и дадете това нещо, няма да имате вече приятелка. Освен ако, както казах, нямате други цветни неща у вас. В момента опитвам да мисля какво още мога да си купя. А, ето бе. Ето нещо най-после, което си заслужава. Сладолет ескимо, обаче без захар. Не съм го виждал преди. Имаме двойно по-малко калории. 87 калории на 100 грама. Има едни протеинови сладоледи в Lidl. Хич не си заслужава да дадете 6,50 за такъв сладолет. Повярвайте. Те са им цръкнали малко протеин отгоре и си ги нарекли протеинови. Хич не са протеинови. Ето и тоя сладолет, ако го изядете целия, ще си набавите почти 20 грама протеин, колкото и в лидълския сладолет, който е протеинов. Уау, това си заслужава. И в момента е намалено на горе-долу 7 лева. Взимам два, един за мен и един за дамата. Имаме вече с какво да подсладим живота. И също ескимо е сладолет от детството. Аз винаги съм се взимал ескимо на клечка и никога не съм бил разочарован. Тук бих бил обаче разочарован, ако се окаже, че не е на промоция. Също практически една такава кутия отива за един ден. Та с тези два сладоледа мисля, че си направих бюджета. Ето ни вече у нас с две чанти пълни с храна. Ама не е баш две чанти, защото това е торба с добавки от пруф. Протеинче от новия магнезий и витамин D. Това съм си поръчал. Ама ето ни сега черно на бяло. Трябва да сглобиме едно хранене. Едно хранене, с което да нахраним
приятелката си, да кажем. Нали, все пак искам да дам стойност на вас, въпреки че в моментното си състояние много стойност, не знам дали ще мога да ви дам. Не заради друго, просто мисля по-бавно. Болен съм. Даже на път за тук създадах два пъти предпоставка за инцидент. Единия път беше защото главата ме боли и наистина не мога да мисля. А втория път беше защото се загледах в задника на едно момиче. Освен основно, важно е да имате и някакъв десерт. Десерт, подходящи за фитнес джи. Това са сладка от Regen Nutrition. Направени с качествени съставки, това са диви горски боровинки, а това е с ягоди. Като пуда е 65%. Няма захар, подсладени са с стевия и имат 130 калории на 100 грама. Наистина са много добри, знам, изядох ги. Бих си намазал на някоя филийка да ги пробвам пред вас. Казвам ви, много са добри. И ако решите да пробвате промокод 210 в сайта, ще ви спести 10% от цената. Нека обаче поприбереме нещата, които купихме. Обаче ми е много интересно какъв вкус ще имате тия сладледи. Наистина изглеждат ми много добри. Е, тия сладледи могат по-да се наркат протеинови от сладледите в Lidl. Сладоледите обаче са десерта в нашето меню. Какво ще бъде основното? Ето, вие сте мислили трезво. Взели сте пример от мене, купили сте моя пазар. И сега искате да направите нещо цветно на приятелката. Искате да й блеснете в очите и същевременно искате да е нискокалорично. Дайте да видим какви са ни опциите. Няма да препоръчвам да гощавате момиче с грах. Въпреки че грах с застаряло пилешко наистина много си върви, целта е да приготвим красиво ястие. Това, което ще видите, е моята схема на готвене. Взимаме един голям тиган. После замиваме пилешкото на чешмата, както замиваме дедовия. И като сме го замили хубаво, да не се усеща, че е бил спарен, го плоскаме на тиганчето. Това, доколкото виждам, са цели пилешки бучета. Като по принцип, според мен, доста повече хора ще им е много по-вкусно да ядат пилешки бучета, отколкото филе. Ако отслабвате, може да си позволите и бучета. И даже ви препоръчвам да купувате бучета. Сега имат малко повече мазнини, но като се махне кожата, ще го преглътнете. Пак става диетично месо и е доста по-вкусно от филето, повярвайте. Тия пилешки бучета ще ги направя с коричка. Ето го и нашето вече прелесно меню. 4 готови пилешки бучета. Дошла е вечерта и сте поканили мацката да хапне. Слагате едно хубаво голямо пилешко бутче. Няколко листенца марулка е така в страни. Слагате и една голяма репичка в чинийката. Като сме досетливи, ще сервираме чинията с нож, за да може да си нареже репичката. И да се сети да нареже и другите неща, за да се направи салата, защото сега то бива, ама сега и тя трябва да свърши нещо. Идеалният сценарий също е да настържете пармезан върху самата пилешка пържола. Но аз не искам да си отварям пармезан. Искам да си го запазя за друг път, а и мисля да си изям абсолютно всички пилешки пържоли днес. Така че представете си, че съм настъргал малко пармезан. И завършваме и с две филийки пълно зърнест хляб. Даже по-скоро може да я оставите една. Ама зависи колко килограма. А за десерт ягодки, които бяха повече, ма ги изядах. Върху които ще сложим сладолед без захар. Топ десерт, топ меню. От мен беше това. Идете си купете някой зеленчук, не си предписвайте антибиотици сами и ще се видим следващия път, когато, надявам се, ще бъда малко по-добре и ще мога да мисля малко по-адекватно. А ако нещо, просто ще излезна за един месец в майчинство, да се оправя напълно. Екстра! Мерси момчета!